Здравейте, аз съм Милана и днес има една доста широка тема – социалните мрежи. Аз, честно казано, съм доста активна в социалните мрежи и съм се регистрирала в почти всички, но като за начало, нека започнем с Фейсбук. Фейсбук е място, в което просто няма как да правиш само едно нещо. Винаги говориш с някой, гледаш коментарите на някои твои статуси, същевременно виждаш в страни и същевременно виждаш в страни другите какво правят, което е малко зловещо да знаеш, че и другите те виждат. Но, както и да е, има някои доста досадни неща във Фейсбук и има и доста досадни хора. И да също така има и доста гадни, но затова после. Като досадни неща бих казала поканите за игри. Сигурно 10 минути съм си изключвала всичките едно по едно известие от игри, защото просто ми беше писнало да ми пращат покани за Candy Crush и за какво ли още не, и за Dragon City. Така че реших най-накрая просто да си изключа известията. И понеже Фейсбук понякога иска да направи нещата ужасно сложни, нямаше някакво копче, което да изключи директно всички известия. Не, трябваше да го правиш едно по едно всичките 300 игри, които съм играла, и всичките 300 игри, които и приятелите ми играят. Другото нещо е, когато те тайнат в някаква снимка с още 60 човека, в статус от нещо от сорта на липсвате ми приятели или от тези снимки, в които те определят, и тогава започва големия спам. Ей, кой си коментира снимката? Ей, кой си хареса снимката? А коментарите са следните. Хей, защо съм срамежливият? Аз съм пича. И аз те обичам. И ти ми липсваш. Обичам те, аз те обичам. Хората от Фейсбук защо са измислили да получаваш известия за абсолютно всяко нещо? Добре, ако е твой приятел, окей. Само че трябва ли да ти дават известия дори когато коментира приятел на приятел? Или приятел на приятел на приятел? Другото нещо, което много ме дразни във Фейсбук, са кифлите, които зависят от лайкове и са нещо, когато получат някакъв хейтърски коментар, нещо от сорта на колко килограма грим имаш на лицето си, и тя му отговаря: о, но аз съм без грим, или без филтър, или всички тези глупости, които са пълни лъжи, защото когато сложиш филтър, уж изглежда сякаш нямаш грим. Или пък когато им кажеш, че, нали, че с грим са много грозни или нещо подобно, или че са леко тъби. Не, защото наистина има много тъби хора в това Фейсбук, като повечето са кифли. Та, когато им кажеш нещо подобно, те са: ами, аз имам собствен стил. О, какви са тези глупости? Аз да не съм ти в част по история. Или да ти правят забележка за това колко лайкове имаш. Тя какво ви засяга? Известно ни е, че те се интересуват само от своите лайкове. Имам чувството, че се интересуват от нашите, само в случай на заплаха. Twitter. Twitter, според мен, е доста тъпа социална мрежа. Въпреки че имам регистрация в нея, е само за да мога да виждам какво правят някои известни личности или такива неща. Никога не съм я използвала сериозно. Може би защото наистина единственото нещо, което можеш да правиш, е да споделяш нещо и да прибавяш снимки към него, но да правиш албуми и такива неща, това е... няма го смисъл. Също така се дразна, че в Twitter не можеш да изпратиш лично съобщение на някой.
Защо, ако искаш да му изпратиш някакво съобщение, всички ще го видят. Или пък, че имаш ограничен брой символи. Може би Twitter нямаше да е толкова скучна социална мрежа за мен, ако нямаше ограничение колко да пишеш. YouTube е вече меко казано двойна социална мрежа, откакто е с Google+. Толкова ме дразни Google+. Ако искаш да направиш едно проклето нещо, винаги трябва да е през Google+. Искаш да си влезеш в акаунта? Google+. Искаш да си направиш акаунт? Google+. Искаш да си влезеш в YouTube? Google+. Искаш да си промениш името в YouTube? Google+. Искаш да си смениш картинката в YouTube? Google+. И ако случайно, съвсем случайно, имаш известия, те ще са от Google+. Само се опитва да си пробудят тъпата социална мрежа. Кой я използва? Никой не я използва. Никой. Сигурна съм. Tumblr. Добре, тази социална мрежа е ужасно зарибяваща. И готиното е, че можеш да намериш рисунки и фен-арт, които са много хубави и то на всякаква тема. И можеш да намериш нещо готино на абсолютно всяко нещо, на което се кефиш. Наистина. И не знам дали сте се регистрирали там, но ако не сте, регистрирайте се, защото е яко! Добре, наистина съм малко зарибена. Но има едно правило. Никога, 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 никога. И като казвам никога, имам предвид наистина никога. И не се вслушайте в съвета ми, защото не искате да сънувате кошмари. Никога не търсете фанфикшън в Tumblr. Може да търсите в Wattpad, но не и в Tumblr. Естествено, ако искате да рискувате и да намерите любимите си герои от книга или филм или TV сериал в фанфикшън, който е продължение на 50 Shades of Grey, заповядайте. Но аз веднъж потърсих фанфикшън в Tumblr и бях на ръба да си избуда очите. Също така в Tumblr има доста жаргонни изрази и странни тагове, които може би няма да разберете първоначално. Така че ще ви кажа някои от тях. Ето го и речника на Tumblr. Том първи. Не, шегувам се. За да ви кажа повечето неща от Tumblr, ще вляза в Urban Dictionary и ще ви ги кажа, защото дори аз не знам какво точно да ги обясня. UrbanDictionary.com. Добре, да видим дефиницията за Tumblr. Краят на социалния ти живот. Това е толкова вярно. Затова и предупреждавам. Сумирайте Tumblr с удоволствие и мярка. One true pairing. Това е комбинацията от твоите любими герои от някакво място. От някаква книга или TV шоу. Фандъм. Това е дума за група хора, които имат едни и същи интереси. И така. Шип. В случай, че не сте наясно, което е малко странно, шип е когато... Шип е когато така одобряваш връзката на някой. Или пък не одобряваш, ами би искал те да са заедно. Пример, I ship Еди кой си. И Еди кой си. Паш. Това е fanfiction,
което е, в която е, има гейове или лесбийки. На дума, фенфикшн всъщност е... това е толкова сложно. Добре, няма да ви чета от Urban Dictionary, защото на фенфикшн обяснението е много дълго. Та. Фенфикшн е когато напишеш измислена от теб история с вече познати герои. Примерно, ако взимаш Хари Потър и правиш като история, като допълнителна книга или нещо подобно, или малки истории, кратки истории с Хари Потър. Някои хора дори го правят с Хари Потър, Пърси Джаксън, Игрите на глада и Дивергенти и още какво ли не е, всичко в едно. И така всъщност става много готино. Но както казах, никога не търсете фенфикшн в Tumblr. И всичко това само с една социална мрежа. Childish doubts, my silence when we talk about you going somewhere.